Какво прави, бе? Това резачката не е ли у нас също? Оля. Не е резачка. Не е ли резачка? Говорите мотори ли? Има ли? Не си очарован. Не съм много очарован. Много тежко съм. Какво плака? Болничката. Като се ми гледам, бе. Какво е да го море? Какво е да го море? Нагласам всичко, като на който горе-долу една. Добре, ти го и тя? Тя го малко, ама на мен не мисли да взе столова, стига да дигна. Стига да удължава. Това може да е от мен проблем. После го отдавих, но то много добрите беше. Тичам на един изравнител. Аз искам да го карам само да водата. Но тук ще вятър, аз съм тук вятър ще за нас. Когато признах и тук нас видим на 3 метра, като водихмай на нос влезе в водата. Тичам, искам да те. Айде бе, той горе с най-да си стига. Внимателно ще карам. Как ще стане? Сега искам да го видя дали лети. Аз лично не знам. Аз го да ви веднъж. Аз да го карам. Кажи. Аз бая го лепих. Гърпа надолу. Бая го лепих. Дай да ми някой да ми тримува малко. Иди да му тримуваш. Ама, чакай. Това надолу ли надолу? Има по-изтяга. Сливаш ли го, бе? Има повече стяга ли? Може малко да се мога да минеш. Браво, моите малки лица. Сега върни малко. Птичката. Ще няма птичката, тя е го нагони. Чушка ли я? Закача ли се? Мотора още е доста разбрител. Какво мотора? Какво ти сведал? Какво мотора? Мотора пак е надолу. Иска да се вдигне още да. Аз съм подложил с перплат. Такъв наклонен. Глоба е, добре се държи. Той стоян, че силно се стане. Не си направил тренировките по това. Виж как да ляпа. Трябва и на момента да се направи симетрично. Едната да се нагони надолу. Тук е добре, ама надолу стена. Стига с тази птичка, бе, те са умни, бе, не са от нас. Тя може да... Аз мога да се опитам да го удара, ама... Не. Ай, и пей. Пречиш ли, да? Пречи ли? Как гони, гледай! Обаче го гони, гледай! Само вика... Влюби се.
Ядосва се. И, взели какво направи птичката? И те гледат, че те аз го прави някакви... Ми така птичката е мушка, да знаеш. Харесал тай. Абсолютно. Аз викам, че оказа, чакай да бъдеш бил трябва да тръгна лъвко. Може да почне да ти носи рибки. Горе-долу турмово. Гледам как на Вико. Сапайс. Йо, аз не ти пречи. Наистина е много ветер това роля, пътиш колко хем бяхме ограничени с към такова. Вятър е срещу нас. Супер е вече. Бати каца. Значи пръска там. Няма значение, там няма нищо. Супер. Особено където има много хора. Кача се тук ли или отдолу ще го фърчиш? Как забива леко надолу, бе? А? Майко, ти си звучи, Да, са там и там снимки снимки. Стояне, с тия снимки да има само на... Ай, сега снимай. Интересното на това мако е, което ма кефи, че като леки отклонения ни пропада. В смисъл, леко накланени. Чакай. Ляво, дясно, виж. Обаче виж като го пуснеш като той дърли. Виж колко мазо каца, бе. Какво ще каже? Неко каца малко. Айде! Вашето гаргата е твоята. Знам. Полари се ни го харесва, ама макото. Макото си го харесва, между другото. Васко е той на малки обороти. Се държи хубаво. Кой? Кой? Той полари се не се ли държи? Малки обороти е той. Слага червилата. Виж, ако трябва да си дръвно слага, който е за Вас иска би две батерии вече. Той е отрано. Даже три. Моя го летях. Ники, аз ще го взема съседно на... Може да пробвам. Чакай де, чакай де. Него при нас е. Не се занимава. Той прави. Добре.
Тук ще го докара. Малко е. Аз тук искам на вода, мога да бягам. Що така? Не, аз искам да покарам, бе. А то така играе. Като го подпреш малко отпред е по-добре. Какво? Те потопиш отзад това ли? Като го наклониш малко напред. Аз да забия малко. Добре? Сега съм дал пълна долна. Гледай да го ни бърбукнеш. Обаче има някакво остатъчно. Тръгни да завива, вие, нищо не прави в момента. Да не го караш с полупотопен. Не, как мога да го видя, като мен от така хвърля пръстите. Като мен отряд. Нико, гордо съм го тримува, ама... Може да се разне. Главно го дига, нека не аз и да гони. Обаче гледай колко се събраха тук така. Колко карги. Те са умни, бе, никой няма да се забие самолет. Ето, това е по-скъпно. Караш ли самолет? Така. Той е по-тежък. Те карат вижте малко по-напред. И някак си просто било, но вижте как се това е... Да не го забудеш. Гаргите ли си? И да го потопиш, даже пак няма проблем. Това може и за мотор, може и може. На едната страна земята нещо... Аз това го обясних хубаво, да може да стане здрав. А скоро си е, Нико? Виж как е на планиране, ако може да мисля така, че е добре. Запали малко надолу. Къде да изгад? Във въздуха, трябва да се да го държиш горе. Има колко сте, на двата. Ето това, те така са идеално. Това толкова не го общо. Ако се удара двата самолета, се пътува. Дай го в мен да видиш. Нормално се планира нищо много така. Няма страх някак си. Виж на една стена как земята. Не, защото... Това лека съм дигнал ъгъл, аз съм само тук го карах без да дигна ъгъл, ама като да биеш. Това лека е спокойно на човек. Нищо да няма значение. Както така. Въпреки че има пищялка, не пищия. Те нещо се базикат напоследък на колко пищялки така. Оня ден Боян сложихме пищялка. Тя батерията няма, да? Къдеш на пълна газ едва такова. Карай го така.
Какво се има, как са такова? Гледай, това е на пълна газ. Батерията... Не е такова, не е Ще я надуиш. Да, не слушахте ли? Да, бе, не му пишете пищялката, също като оня ден на таковата, на Боян. Какво направи Само стринът? тата да не тупнеш там, че е висок. Стринът какво направи? Тикстото се е разлетило на един елерон. Не, с... Ето по-са взема. Добре, да получи. Я се опитвам да висиш скоростта. Айде сега взема. Добре, може и да се. Кой ти е по-лесен? Няма да гориш тигарите. Няма ни дейки ти. Да се позасили малко и това да изтопим. Да се пуши. Да се пуши. Добре, бе. Готов е... Не се пуши, добре, където. Готов е... Браво. Айде там. Снимали го вече? Ай, сега вече. Кой искаш да си гледаш, си подах? Не съм бил майстор. Не съм бил майстор. Добре, но какво така се прави? Трябва да скуваш и че ще става. Имам открито да се зарежда. Имам клипче, нали? Да. Yes! Айде, ти скара една бира. Много яко. И другото не са духи. Ти ще ги бойдиш. Ясна работа. Само че много рязко тръгва да. Тя уж бално и изведнъж. Спасителна операция. Вадене на лодката на Стоян. Тя не, дай ако искаш с макото. Само че някаква батерия. Аз стъпвах тук. Внимание на втори заход. Ще го хване отпред, че го заход. Нали така са вади? На центъра си, дай направо. Аз съм бил преди 6 секунди. Лаза, але какво беше? Ето пига. Аз си бях. Момци, качите са горе, ни дете сидете там, а долу да ни падне някой. Мините горе. Ай, Бадживко ги разбира. Сега ще изкара на форсаж. Един катамаран, знаеш как го изкара?
Ма трябваше да снима. Моята лодка под водата, под него се навря. Отдолу само антената е толкова стърчи отгоре. Точно си, точно си. От средата. Дай! Чакай. Това малко като тук като на билярд, леко почукване и чакаш да видиш къде ще е. С понто. Как се ще ни изгонят заради вас тук? Как няма кой? Ево пазаче. Я да ги фани, ти ги арестуй тук, където... Сега ще ни изгонят тук, горе. Да не падна, да не мога ги измъкне нашата... Хайде, Живко, идвай да караш. Живко, ще караш ли? Живко. Година и ние... Ще караш ли или да я варя? Колани ги въдика и двам ги изкараха. Тя ми се изтови батерията. Аз викам, че е време да направим. И спасителната операция протече много добре. Лодката беше извадена. Операцията приключва